на имотите, които продаваме в Калакрия. А съседа имам да кажа коя е вярната и точна цена. Принципът е да се назначава пазарен оценител от пазарен оценител. Просто штрихирам, господин Ангелов, основно към вас. Ето ви допълна, виша на тези в Калакрия, където продаваме имот в Гирдол на Хала срещу 44 лева на Хала. Просто искам да запомня тези цифри, защото цифрата в Калакрия е 20 лева на Хала. Благодаря, за което господин Ангелов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Петрович, господин Костадинов, с най-големо уважение, към Калакрия няма да имате ли отношение. Когато трябваше да имате отношение, вас ви нямаше. Когато Калакрия ви гласува на вас да станете 5 човек общински съветници, беше добре. След това ги забравихте 4 години. И сега ви заранявам да споменавате Калакрия лично вие. Не ви отива. Патоса ми харесва, обаче само че нямате ли водо да ми забранявате, разбирате ли? Аз най-добро намерено ви обърнем на тази доклада. Вие от защитник на Калакрия, после превърнете ли в защитник на Гиздола на Хала. Вие сте защитник на ромското население. Само искам да ви кажа, че когато пускате и подобрате хората из Калакрия, че цената била ниска или нещо подобно, кажете им каква е цената в Гиздола на Хала. Вие, господин Желязко, вие кажете в Гиздола на Хала каква е цената и да се вече срещате с метеж микрофона и кажете, ето, ефтино в Калакрия, защото там е господин Рангелов и той ги уведе на 20 лева, а ето в Гиздол на Хала 46 лева. Заповядайте, господин Плетов. Благодаря, уважаеми господин председател, дами и господа общински съветници. Виждате ли принципа, за който говорих на първа точка? Приемете, че друг оценител работим. Работим близко до пазарни цени. Те наистина са такива. Защото това, което общината има като актив, трябва да го продава на реални пазарни цени. И да оценяваме това, което има наистина. А не да нагласяме оценки. В никакъв случай не е този принцип. Приемете, че друг кмет стои тук до вас. Това е моето. Благодаря. Като този жив от 90 минути, смееш да погледнеш. Господин председател, господин Мънде. Говорим колеги общински съветници, уважаеми кметове, уважаеми кметски наместници, уважаеми граждани. Тук говорим за цял квартал, не за единичен квартал. И 100 пъти съм ви го обяснил на вас, господин председател, който имате лично присъствие в Калакрия. И моля ви се, не ходете горе, че с камъни ще ви ходят. Така, говорим за цял квартал, в който трябва да влезе в регулацията на града. Общината няма никакво участие там. Фабрика за земеделски земи, благодарение на господин Чимев, който намери начин да се финансира регулацията и го направи. Благодарство за което. Но, говорим за цял квартал, не за единичен квартал. И как ще ги пишеме тия хора в обществото? Като ги бутаме назад, къде е социалната политика на общината? Питам ви, вие, което допреди време ми говорихте някои други неща, още от първия мандат като общински съветници, колко сте благоразположен към, виждате, това малцинство, в един момент ставате най-върлият враг. Защо? Защото имаше наказателен блок срещу вас в Калакрия и ви много добре го знаете. Имате 25 гласа от Калакрия. Благодаря ви. Благодаря, господин Ангелов. Не мисля да ви това. Не коректен към Ирадио. Не, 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 не
Господин Рагимов, напуснете запад. Хвали се. Куце? Само да проверя съгласно коя ли не. Сега му е изгодно. Изгодно му е. Изгодно му е. Разгледаш от сега ще е лице. Продължавай така. Когато ти стане неудобно, даваш наказание. На основание ще на основание. А вас кой да ви накаже, бе, господин председател? Ви наказвам с отстраняване от заседание. Не можеш да му отстраниш. Вигни полицайите да ми скарат. Ще изключи това. Нека го изключи. Работата на общинския съвет няма да продължи, докато ме напусете залата. Не, няма да стане вече. Господин Агилов, на основание член 87, алинея 2, ви налагам наказание, отстраняване от заседанието. Ева шанс. Какъв случай да дявам 30 минути?